Добре дошли. 42. О, да. 4, 3, 2, 1. Влизам и излизам, докато свърша след моите пакости. Няма да завърша. Влизам и излизам, докато свърша. Жертва престъпление си, което ще извърша. Окей, влизам и излизам, докато свърша. След моите пакости няма да завърша. Влизам и излизам, докато свърша. Жертва престъпление си, което ще извърша. До колената в кал, но останал цял. Сърдет ми се за това, че искам моя дял. Часовника показва, че си закъснял, а телефона ти кучко, че съм звънял. Ей, целият този хаос, welcome to my house. Задника ти на кура ми ще прави баунс. С бонго Мики Маус, глава като на Штраус. Заровена в пясъка, се трясъка, дори и доктор Хаус ще се трогне от наебане ти ебанга си не иска да помогне. Парадоксът днес, нямаш телефона, получаваш СМС. Да си платиш сметката на този адрес, да го духат ВИК-то, он и чест. От Шуменския Еверест си идвам, здрасти. Да го духаш горе да убивам, наливам за прехвалените им сита, аз съм като пандесита. Ебахта в кибрита без барут, спрямо вашата скорост ме ралита. Ти си просто надутала минута в моето меню на твоето крю. Кой му се изплю, fuck you. Гледал ли си Джон Кю? Трябват ни герои, готови за двубой, които не казват грешките са твои, а заслугите мои. 240 курви на брой, аз съм той, но се чуде кой. Мислите ми безброй, търсят покой, а те са в двубой. Двете ми аз, като стрелки показващи един и същи час. Спрели, не мърдат, видели, но увъртат. Хип-хоп патрули, пространството на хули. Някъде в двете нули, плуват си нали са кули. Правят се на глухи, а всъщност са ме чули. Влизам и излизам, докато свърша след моите пакости. Няма да завърша. Влизам и излизам, докато свърша. Жертва престъпление си, което ще извърша. Окей, влизам и излизам, докато свърша. След моите пакости няма да завърша. Влизам и излизам, докато свърша. Жертва престъпление си, което ще извърша. Влизам и излизам, докато свърша. На мутрата ти Вендета 42, част от раденето, част. Влизам и излизам, докато свърша след моите пакости.